В мрачен, силно дъждовен пролетен ден, в мач без кой знае каква интрига, десетина хиляди зрители едва ли подозираха, че са неволни свидетели на едно голямо начало. В състава на любимия Левски с номер 11 се появи едно слабичко русо момче, познато само на тези, които не пропускаха мач дори на детските сини отбори. Кой ли да предположи, че само 6 месеца по-късно 18-годишният хлапак ще се превърне в първостепенната атракция на българския футбол? Божият дар се изсипа с неустоима сила върху сините привърженици и връщайки ги към времето на Гунди, Соколето, Сашо и Павката, ги водеше неудържимо към стадиона. Слаломите в стил Стенмарк, уникалната скоростна техника, гениалното въображение и изумителните решения за миг от секундата създадоха реалния мит, че на Герена се е появил новият неповторим талант. Трибуните нетърпеливо чакаха топката да отиде към него и само миг по-късно шоуто започваше. Започваше, продължаваше и така и не завърши. Въпреки зверските грубости, въпреки терора, въпреки съдиите, въпреки всичко. Головете бяха различни и същевременно еднакви. Всеки един от тях неповторим и невероятен, но в същото време подобен на предходния, заради трагизма на жертвите, гледайки безпомощно как феномена в синьо се забавлява и след това тръгва в делириум към обезумялата синя публика. А тя, публиката, аплодираше своя любимец и благодареше на Господ за това, че е дарил с това бляскаво синьо бижу. Да, Гиви бе дар от Бога и с неговата намеса се превърна в футболния пророк на България. О, Манов, трябва да се на манекен.